Третий Xbox, это Xbox, YouTube. Днеска сме с една игра Create Run. Видяха от на върховата клипа и викам да играя малко. Не съм играл преди, ама знам няколко левел, който съм гледал клиповете му. Но микрофона ми е добре, защото много ми е бъгав нещо. Може да си го правя, не знам кога, ама. Ако се чудите, що не е с такова FaceTime, много такива. Сумно с някой сега ще го направя. Просто ако си оправя камерата също. Но сега да не говорим много, да играем. Оф, той пак ме е играл с игра, бе. Бот игра, не знам. Пак ме е играл. Вярно, той пак играе, то си играе, като си играе сега. Скача. А, казва. Не, как може? Това се не може. Какво не е бабо? Странно бабо. Това не е бабо. Не. Те. Не, аз как. Не, чек, чек. Ау, Да. Да.
Giveaway. На моя аккаунт, не на върклака, на моя един giveaway на Minecraft. Повече инфо ще направя един клип, ако искате да знаете повече. До после.